Здравейте хора, в днешното видео ще оценя моите броуъри в Brawl Stars и основно сезонът. Моят акаунт е супер неразвит, защото почнах да играя тази игра съвсем наскоро. Кефи ме, но прекарвам супер малко време тук. Може да се присъедините към моят клуб, който създадох днес. Сама съм. Току-що е дошъл и Коко. Абонирайте се и за неговия канал. Той много се старае. Сега, първо започваме с броуърите и оценявам всеки един от тях. Едгар. Едгар е най-силният ми броуър. Той е супер бърз, супер силен и въобще всички похвали за него. Ако искате да се абонирате и да участвате в giveaway, който правя, може да ми пишете налично в моят Instagram профил или тук в YouTube. Започваме с Colt. Colt е един от най-добрите играчи на Brawl Stars, ако трябва да съм честна. Има супер готин Hypercharge и супер атака. Да, препоръчвам ви го. Купете си някой от скиновете му. Всички са яки, не знам кой точно ще изпера. Елпримо. Слаб бролер, не мога да го играя и то грам, въпреки че си взе хайперчарджът му. Дарил. Интересен бролер. Има му футболният скин. Да, бих казала за него с едно изречение: бърз и готин. Специално този скин. Биби. Взех Биби от новият чалендж. Именно Free Биби. Интересен е. Специално когато играеш с прота, въпреки че аз не играя с прота, но за мен са прота. Бул е един от най-силните бролери, защото ако е в храс, взима 4000 демидж. Ако виждате ето тук, пише 7500 хел. Доста як бролер, наистина. Шели. Първият бролер в играта, с който може да играеш. Да, то си пише стартинг бролер. Нямам кой знае колко скинове. Има буквално един. Бандита Шели, който е съвсем безинтересен. Но Нита имам Гъми Беар Нита, като тя е един от слабите бролери в играта. Според мен това е мое лично мнение. За вас не знам. Може да пишете кой е любимият ви бролер долу в коментарите. Брок. Брок също не е от най-силните. Средно ниво е, не го играя. Последните ми бролери са на 0 купи. Единственият, който съм вдигала от тези, които са ми на бронзов ранг, е Барли. Защо играя за Барли? Ще ви обясня в друго видео. Така. Поко. Поко е супер слаб за мен, въобще не съм го докосвала, няма му скин и въобще няма го оценявам, просто казвам не на моя левел. Роса, същото като Поко, просто няма вече да обяснявам какво мисля за тях. Джеси става добра бролерка, не кой знае колко добре, ама пак нещо. 8-бит става също. Джаки е силна бролерка, специално ако имаш хайперчарджът, но аз съм на първи пауър с нея и нямам нито хайперчардж, нито нищо. Емс, добра бролерка. Имам един скин на нея, въпреки че тя не е една от най-силните, нито пък Бея. Бея е като нея, Гел също е като другите бролери. Шейд не е особено готин, защото не взима толкова демидж. Ще го оценя 2 от 10 и толкова няма. Тара въобще не съм я играла, нямам никаква идея колко добра е, затова ще оценя 0 от 10. Имам 20 бролера от 89, това въобще не е разнообразие, но в крайна сметка имам предостатъчно скинчета. И те не са много, няма нищо. Акаунтът ми е супер неразвит, кръстила съм се Bad Boy. Защо не знам. Ако искате да станем приятели в Brawl Stars, просто ми запишете Player Edit. Stunning Indigo. Или там както се чете, нямам никаква идея.
играйте на Brawl Stars, цъкайте готина играе, абонирайте се за канала и не пропускайте новите ми видеа. А като за край ще кажа какво мисля за новият сезон. Този сезон е с мумии. Защо? Аз много мразя филми с мумии или с каквото и да било от такива неща. Дори не ги знам дали тя са мумии, но просто виждам, че има нещо мумийско. Да, това лично за мен е един от най-готините сезони. Не заради самите мумии, а заради скинчетата. Скинчетата са готини. Аз няма да си купувам със сигурност Brawl Pass-а. Може да отвориме, нали, който ще взема напред за пащето ми. Diamond One съм. Готини сезони напоследък имам. Миналите със сигурност ме кефиха повече. Но сега няма да говорим за тях. Сезонът си е сезон. Мисля видеото да приключи тук. Казах всичко, което имах. Присъединете се към клубът ми. Има 2 човека. От мен, чао! До нови срещи. Дано видеото да ви е харесало.